Случи се преди 20 години. И ще се повтори 20 години по-късно. На 20 ноември. Технологиите превзеха нашия свят, вече нищо не е същото. Поставят всичко под въпрос. Дават храна за фантазията ни. Основа за хиляди хипотези и противоречиви сценарии за утрешния ден. Вестниците спират да излизат на хартия, радиото става триизмерно, смартфоните стават телевизори, спортистите са холограми, пистите стават въздушни магистрали. Автомобилите се задвижват от ядрени реактори. Всички книги са дигитални, само бестселерите се издават на хартия. Всички книги с живи автори стават аудио, образованието става лукс. Децата се обучават само вкъщи, онлайн. Един учител обучава стотици хора по целия свят. Хирурзи-роботи оперират десетки часове наред. Продължителността на живота достига до 160 години. Светът очаква съвършения човек. Какъв ще бъде утрешният ден и кой ще го режисира? Днес на 20 ноември се пишат 5 сценария за утрешния ден. Но само времето ще реши кой да бъде отхвърлен и който бъде одобрен.